И здрасти, пак се виждаме. Нещо стана с видеоклипа, много грозно се вижда. Било на 2400, аз го направих на 480. Сега дано по-хубаво да се вижда. Ще изиграем пак няколко битки. Дано да не повърви. Искам много да дигна 8 арена. Може и не я дигна днеска. А не знам кой ще стане. Към роделото. Мокни, бе, мокни. Така. Това ми е дика, вижте го по-близо и по-хубаво. 49 карти от 71. Тези трите карти ми се паднаха вчера. Аз вчера, пък те с преди 2 дена. Обърках се. Колончество кога почва. А след 2 дни, правим на игра. Има апдейт на Clash Royale. И за едни често е. Колко го мразя той Джан Скелет. Колко го мразя. Сигурно сега е приготвил стрелите 100 на 100. Взел го. Yes. Ай, чакай. Добре. Ядосай се. Ах ти. Къде да пуснем? Айде да пуснем един балон да пуснем. Този Ферно Тауър. Колко го мразя. Пусна една лакерия. Кой ще победи? Не знам. Спят. Всички на роделото. Уизърда хубавото е, че оживя. На 4. Един път. Айде. Хубаво ли? Не, ще ми уби Уизарда сега. Да мога да се задържа тъй. Се опитам на дефезна. Мой къс, къде отиваш? Айде. Бирко. Хубаво започваме. Правим още една игра и ставаме 100 копии. Ако е бим, 100 копии, ако не, падаме. Така. Чакаме да спомня една карта. Къде отиваме? Чакай.
така. Тук правим така. Сега ще спални скелети и ще го садна просто. И май той садна момчето лев на май. Ще играе ли? Няма ли да играе? Просто... Обаче днеска много ми върви. Пусни ми един рейдж. Стоп. Браво. Стой колко? 15. Донейт. Колко донейт имаме? 64. Аз съм нов в клана. Колко искам електроизарт? Някой не... Орехите. Вратим на тая направо. Тя пак вече излезе. Опа, го прави аз. Това е дека. Сега да видим. Охо, торнадо му са паднал на метачето. Браво, браво. Май ще спирам. И бай, маняци. Ще се видим най-много утре. Чакаме много тежка вечер. Чао.